Но той доброволно решава да вкуси тази смърт и то смърт кръстна. Защото кръстът от позорно оръжие и от това, че той взе нашите грехове, греховете на Адам и Ева и ги прекова на кръста, то умря невинен на кръста. Тоест всички ние, които носим плът, ние носим последиците на първородния грях, който е смъртта и греха. Тоест нашата воля, колкото и се опитваме да бъдем добри, да изпълняваме Писанието, ние не можем поради нашата воля, която е счупена още от Адам и Ева. И вижте в себе си, когато искате да извършите нещо добро, колко трудно е да се извършва добро. Ние правим насилие над нашата воля, а колко лесно е да се извършва зло. Не ни трябва никакво усилие да вършим зло. И заради това светия апостол Павел казва: не доброто, което искам, а злото, което не искам, не го върша. Кой ще ме избави от тази смърт, буквално възклицава? Тоест ние, които сме счупени от греха, носим тези последици на Адам и Ева, много трудно избираме доброто. И Бог, знаейки това, знаейки, че ние сме поразени от греха, от смъртта, от дявола, дойде и стана човек, влезе в човешката история, за да прикове на кръста нашите грехове. На греховете на тия, които са били, на нашите грехове и греховете на тия, които ще бъдат. Тоест всички, целият човешки грях. И когато той говори в това Евангелие, който иска, нека ме последва. Вижте, той не говори в императив, трябва да ме последвате. А той се обръща към свободната воля на всеки един човек. Който иска, ако иска, нека вземе кръста си и ме последва. Кой е този кръст обаче, който ние не вземаме? Тези думи са казани малко преди той да се преобрази на планината Тавор, на преображение. И казва, че тук стоят някои, които ще видят Царството Божие вече в сила. Той ще го видят преобразен. Кой е този кръст, който ние трябва да вземем? Има два кръста в нашия живот. Единият е кръста на нашия егоизъм. Много трудно се живее, ако ние сме егоисти. Ние безспорно сме такива. Защото този кръст изисква голямо страдание, чувство за вина. И този кръст е толкова тежък, защото винаги ние сме правите в нашия живот. Който идва при нас и ни пречи по някакъв начин, ние почваме да воюваме срещу него. Защото дори в психологията ние изграждаме един образ в себе си, който е съвършен. И всеки, който каже, че ние не сме съвършени, или не сме толкова добри, или нямаме право на това, или се държим лошо с другите, ние автоматично започваме да браним нашето его и влизаме в конфликти с другите хора по този начин. И другите хора, имайки също его, влизат в конфликти с всички останали. И представете си един такъв живот, който всеки търси своето право. А обратното е, което Христос иска от нас. Той иска да разпънем себе си, да вземем кръста на нашето себелюбие и да се разпънем там. Защото ако не се разпънем, ние ставаме такива, които разпъваме другите. А какво трябва да разпънем? Трябва да разпънем това да бъдем център на нашия живот в себе си. Когато ние сме изпълнени със себе си, със своето его, ние нямаме място за другите. Това е едно сатанинско състояние. Дявола, който е бил ангел на светлината, е изпълнен със себе си и няма място за никой друг. Това е егоизма, това е нарцисизма. Тези модерни термини, които са, можете да чуете навсякъде. Нарцис от митологията е бил един прекрасен младеж, който е бил влюбен в себе си. И не отговаря на любовта на една нимфа, той се оглеждал в едно езеро в собствения си образ и потънал, и се удавил. Наркис на гръцки. Оттам и думата наркоза, на състояние на безчувственост. Когато сме под упойка в операция, ние сме безчувствени. Тоест липсата на емпатия. И Христос казва, който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, т.е. от този егоизъм и да ме последва. Защото който ще загуби живота си,
заради мене, т.е. този наш егоистичен живот, ако го загубим, ще намерим вечния живот. Ако осъдим себе си, той няма да ни съди. Това е в римското право. Не можеш да бъдеш осъден два пъти за едно и също престъпление. Великият пост правим това. Осъждаме себе си. Борим се с страстите. Борим се с тази щупена наша воля от греха. И именно този кръст, който носим, той е благодатен, защото ние не го носим сами, а Христос ни дава този кръст. Някои тълкуват, че кръста, който носим, са нещастията и болестите в нашия живот. Те са неминуеми. Нашето тяло, поразено от греха, се разголява и умира. Но кръстът вече не е символ на смърт, а символ на възкресение. И вижте, нашите предци, когато са се погребвали, на кръста пишат: тук лежи тялото на еди кой си, еди що си. Нали? Името и фамилията. Те са имали съзнанието, че само тялото стои. А защо са слагали кръст? Защото вярват, че кръстът е символ на възкресение. Това пеем в тропара. На Твоя кръст се покланяме, Владико, и Твоето възкресение славим. Тоест, кръстът вече не е символ на смъртта. Кръстът е символ на живота. И кръстът е ключа, който отключва Царството Божие. Това загубено място, където Адам и Ева бяха изгонени. Този блян по рая. Рая ние го вкусваме в светата литургия, защото литургията започва с думите: благословено е Царството на Отца и Сина и Светия Дух. Тоест ние вече сме в Царството. Това непоклатимо вечно царство. Ние го предвкусваме. Ние не сме реално още, но и сме реално вътре в литургията. Защото литургията е символ на това царство, където Христос е там, апостолите, ангелите и ние всички членове на църквата. Така че който иска да върви след мене, казва Господ, доброволно нека се отрече от себе си. Тоест да поставим себе си не в центъра, а другите да поставим в центъра. И заради това свети Антоний Велики и свети Софроний Сахаров, който е погребан тук в манастира в Есекс, казва: нашия живот е нашия брат, нашия ближен. Тоест, ако ние живеем за другите, то ние сме близко до Царството Божие. Ако живеем за себе си, то сме по-близко до дявола. Защото дявола е такъв. Думите на Христос са ясни. И вижте, на кръста Той остава смирен и казва: Господи, те не знаят какво вършат. Тоест, Той дори се моли на тия, които го разпъват. Можем ли ние да направим това? Да се молим за тия, които ни вършат зло? Да се молим за тия, които ни преследват? Това е заповед, която Христос ни е дал, да обичаме и нашите врагове. Тоест, не може да дойде на ум на човек да каже да се обичат враговете. Това са Божии думи, това е доказателство, че Христос е Бог, защото на никой не може да му дойде до това да обича онези, които го тормозят и нея, които го преследват. Така че нека да вземем този кръст, който е благ. Ако имаме скърби в живота, то пак са кръстове, но един отец на църквата, модерен, Емилиан Симонопетрински, игумен на Симон Петра, казва, че преди Господ да ни даде кръст, който да носим, Той го измерва много внимателно от всички страни. Така че да не се отчаиваме, ако имаме болести в живота, ако имаме трудности, Бог е с нас в носенето на този кръст. Ето, неделя кръстопоклонна, половината по-свърши, да завършим останалата половина и да се поклоним на Христовото възкресение. Пати на Господа да се помоли.